И здравейте, хора! Не се чудете, ако се чува нещо. Да, или 25. Ама кюлкет. Гледайте са. Те ще тръгнат да стрелят. Аз отивам вътре с Shadow Realm и те са просто не стават за нищо. О, не нищо. Мале, Викторе, мале, Викторе, мале! Колко попсува па тебе. Направо изкача на летая. Имам доброто предчувствие, че първата игра е готова вече. Да. И Сако, Вики, пак Дайнамайт го убие този съсед. Оф, не мога! Нещо става, не знам защо. Не, те са баси спамерите, то не мога да се направи нищо. Най-добре да не скача. Не, окей, става този път. Има гаджета. Да, давай. Давай. Дори не ти трябваше и Hypercharge. И добре, хора, да видим тая игра как ще върви. Миналата игра тотално се изложих аз, защото нещо тотално ме наспамиха. Рико е много гаден на тая карта. Гледай, сега веднага като стрелна аз отивам с Shadow Realm. Ето, и е точно това беше плана, по принцип. Браво бе. Залеза. Изгрева! О, лад, той е много цели. Давай. Елементарно. Оп, мъртъв. Рикото не го видях. О, не, Рикото остана жив. Аз не го видях изобщо, че е жив. Пак ли ще убия Рико с хайка? Ами се него така, че да върви нагоре, като не знае къде е да скочи в него. Това е много към тебе видях. Добре. Втора победа. Вика ти. Да, аз не правя нищо с Лили, защото винаги има тъп Рико, който просто каунтърва Лили ненормално. Нарече там. Защо пак има Дайнамайт? Гаче, Джина се изстреля. Ще ме убиха тея. Ама не знам къде са. Аз ще събера супера тук с Брок. Аз още съм жив. Събирам супера. В случай, че Вики умре, събирам супера. Вики, скачи! Браво. Окей. О, аз верно ще вдигна Лили на 25. Аз наистина съм много близо до Лили 25 ранг. Този отбор е много добър. На този нокаут, защото има нокаути, където примерно Пайпър и оня другия ни отбор ще бие всяка игра. О, маля, аз съм чувствал, че верно ще ви вдигна Лили на 30 ранг. Не се май там. Много гнусен. Няма то... Рико, пак не го има. Мислиш, че веднъж няма да има това. Оп. Shadow Realm? Мъртви са те. О, лад. Какво? Shadow Realm. Опитайте се да оживеете. Аз отивам в Да.
Трябваше да скочиш отвън, ма нищо. Една загубена игра не е проблем. 8 купи я загубих. Хора, пишете в коментарите кой е любимия герой. Да, нищо, но унищожихме ги те. Никакъв шанс не остава. Погледни. Аз ти като ти сме облезли и като идеме в топото, той просто всички да се спали. Чава от 100 милиона изстрела, този тик е много слаб между другото. Оп! Ти бе, дай напред. Ето го като е пред тебе. What the fuck, бе, easy. Няма, трябва да ги унищожаваме, човек. Дайнамайка е буквално кантърнат. Добре, Рикото е на нищо. Направо мога да го унищожиш. Давай. Бягай. Скачи! Yes! Елементарно. А това където някакви произволни квадратчета. Ох, не! Рикото пак остана на никакво HP. А, не, Вики скачи. Направо му скачи, супер. Скачи. Направо, докато имаш хайпер. О, не. Не може така, че се справи. Аз убих оня Рикото. Yes! Дайнамайка почти го убих, но той ме уби. Скачи ми. Yes, бе! Аре, една игра и Лили 25 ранг. Може след това да си пусна фанк или някой такъв пак за да влиза. Само и единствено тук съм вдигнал толкова много купи. Преди бях само 500 купи. О, не, той е мастър си. И трети златно, намале. Едгар ме унищожи, ако не беше Едгара, щях да го убия. Не. Поне няма супер, това е хубаво. Не, те бяха това беше мастър с някой. Пайпара ли беше мастър? Да, аз направо ти казвам, ако пак ме пусна с така, спирам да играя. Не, правиш нещо супер. 50к купи, мале човек. Какви са тези хора, бе, брат? Какви са тези хора? Трето на жълта. Почти 30 ранг Рико. И сега е Legendary, предния сезон е бил. Дайте реди. С Legendary 3. Което означава, че не е толкова добър, защото не е успял да стигне Мастърс. Ама те са елементарни за отбив. Те ги унищожавам човек. Те не стават за нищо. Казах ви, аз те тотално ги... Те са толкова слаби, Пайпър е... Не мога! Не, аз видях къде! Какво ми говориш на мен, като се ма прави, че аз ви изкерих тотално? Палачо! Нищо не направите. Ми се правиш на интереса. Аре, спри са! Ти го уби! Ти си спали да пожал! То просто шанса ми е нулев, аз нямам и Shadow реално. Глей!
Не, това е нереално. Аз си казвам, аз ще излеза от тази игра. Още веднъж за това. Пусни някой герой, който ти е добър, примерно Спайк. Между Спайк наистина добра идея. О, Пайпър е много дразнеща! Пайпър е пократително гадна на тази карта. Аз почти го убих, ама не стана. Не стана работата. О, аз оживях, лад. О, лад, аз оживях. Аз оживях, какво? Аз няма да използвам Shadow Realm най-добре. Не слушам штопър, но да го използвам. Лад, не, оживяха. Yes, бе! Са пак съм на 2 игри. Две игри до 25 ранг. Колко? Буквално колко голямо щяхме да ги убием, сигурен съм. Между другото, може би да промени малко стратегията, някой може да излезе отвън, така както Вики направи. Те всички са вътре, аз се мога да скоча. А Рико мен ме наспамва ужасно и Боко също. Ето, Боко ме наспамва! И Рико ме... Отвън скочи, Алекс, отвън. Трябваше отвън, ма нищо. Браво, бе! Не излизай, стой там. Не го слушай, Виктор. Нищо, че те убиха. Иска, че аз съм там. О, не. Да, браво. Давай, бе, браво, бе, да! Без, бе! Това е елементарна работа. Бих си хакала, ама нищо. Имаме това. Аз също ще имам суперса. Да отивай навън. И ще ти кажа кога да скочиш. Не, кажи ми кога да си пуснеш Shadow Realm, за да бъдем и двамата едновременно там. Пускам, Вики, приготви се да скачеш. 3, 2, 1. Успяхме, аре. Скачай, браво, успяхме. Yes! Това беше най-добрата игра. Да, защото беше най-добрия план, който аз измислих. Докарай. Една игра до 25 ранг, Лили. Не знам, сега ще кажа след тази игра. Крола е Джиджи, казвам. И аз съм Джиджи. О, не видях, че има тайна майка. И е, си скъпи, ще си. Браво. Елементар. Не, те бяха адски лесни. Те да са вътре, аз ги хантървам тотално, защото аз съм с Лили. То просто няма никакъв шанс, човек. То е нереално това. О, не. Нищо. Сега ще я победим. Само тази игра ми трябва и побеждаваме. Давай, скачай! Браво. Добре, така. Yes. И добре, ранг 25 Лили е довършен. Yes! Ами хора, до после. И хора, видеото трябваше да приключва, защото след това имахме някакви технически проблеми. Ако питате колко е часа сега, 11 часа е. Никой не го интересува и чао! И до следващия път.